Здравейте на всички! Аз съм Балтазар и това е нашето поредно клипче на Hearthstone. Както добре си спомнят, ако сте гледали 128 епизод на Euro Truck Simulator 2, знаете, че до края на тази седмица, което ще рече до около 20 април, най-вероятно няма да снимам на Euro Truck Simulator 2. Аз обясних защо епизода, така че ако искате да разберете защо, гледайте епизода, така да се каже, нали? Иначе сега ще видим какво ще е на Hearthstone. Така. Аз между другото имам кое да спечеля две игри с магиосник или с шаман. Две игри с свещеник или с паладин и две с свещеник или с такъв варлок, като опонента ни. Така, ние сме втори, доколкото видях. Това го махаме. Това го махаме. Дано изтеглиме нещо хубаво. Много слабо. Много слабо. А, така, използвай си ресторката. Супер. И аз веднъж се бях подлагал, че това ще ми даде още 2 хелт отгоре, обаче то не дава, защото пише Restore, а не Give. Еми ще ни вкара 2 демич, какво се прави? Нямахме късмет просто. Вкарам това чудовище, то мухлю ще ми го убие. Да видим дали съм направил добър избор. Да видим сега той какво ще изкара. Спел демидж плюс едно. Добре. Ние си пускаме нашия велосираптор. А, Bloodfang Raptor. Ме, между другото, не знаеш, че е някакъв вид раптор. Това просто велосираптор ми дойде на ума. Добър. Добре, друже. Нека сложим нашият красавец. Каздинго! Защо бе, приятелче? Защо ми се правиш на лош? Татинго! Така, може да скараме това. Много се колебая между другото. Но мисля да направя това. И ето така. Сега ще видите защо го направих това нещо. Само да видим дали ще се развият нещата по план. Беше помин от негова страна. Hmm.
Така. Сега. Така, да върнем, нали, нещата малко в граници. Аз нещо не съм много разговорили в този дуел. Правим впечатление, че мълча доста, но се опитвам да съм максимално съсредоточен, съжалявам. Ще видим дали е било грешка, баце. Ще видим. Типа и 5 иска по 4 мана, батко, много тъпо. Дрън, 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 дрън. Чакай, бе, какъв му ефект е на този помяр? Един. Give another one. Aha, plus no health matters. Fuck. Тогава ще праснем героя, няма проблем. Значи ето за какво служиш до стелт. Аха. Не бъди женшей. Омага, мамичка ти изсипана и помярска. Сега ще го зареди с още едно кръв. What the fuck, бе, мамицата ти изсипана. То нямаше смисъл, той сега пак ще му регенерира едно кръв. Аре, води някаква спелка, бе, да те псувам още малко, защото ми харесва. Супер, няма проблем. Е, това е помията, брат ми. Браво. Идва да го разстрелям, тоя пичага. Аре ти махнем един от тия помяри, защото много ме дразнат тия буклуци тука. Да видим сега. Тоя уроц, тоя стелт много ме дразна. Еее, батко, сериозен ли си е? Гледай, не искам да говоря просто. Изобщо не искам да говоря, защото се е досвам. Само всичкото отгоре трябва да му убия първо тъпия таунт. Гледай! Майко! Много тежко е. Много тежко, братленце. What to do? I wonder. Да, чудя се доста. Си използваме ли тази стабилна карта? Айде. I'll give it a shot. Well, lady. Thank you. Не ми си искаше да я ползваме сега, ама... Това се прави. Пак не такъв и сипам, бе. Стига, бе, друже. Това поне трябва да му взима едно мана, нали? Да.
Нас не мога да го бия тоя, бе. Аре, бе. Добре. Видим сега той какво е приготвил. Дано не ми унищожи този изрод преди да мога поне веднъж да нападна с него. Deal to damage to all characters. Мамка му. Много мраза това. Не, не! Омъгъ. Сериозно ли бе, Варко? Target stealth minions. Тадинго! Поне ще му вкарам аз демидж на сладура. Поне демидж ще му вкарам 101 път може да е било, обаче си заслужаваше да му блъсна 9 демидж. Добре. Уби ми мацката за съжаление. Стана на 3 кръв. Е, добре бе. Добре бе, друже. Така. Ние си имаме още един таунт. Правиме 3 демидж рандом. Така. Махаме му това чудовище. Оставяме тантовете в равно положение. И си ти, друже. О, много рискува между другото. Това беше грешка. Сега иска не иска трябва да ми унищожи таунта, защото иначе... Да. Well, добре. Победихме. Браво на нас. И нека да правим още едно дуелче за това епизодче. Хух. Въпреки, че нашия герой остана на 21 кръв, дуелът беше доста труден. Не си мислете, че понеже съм го бил така, без да губим много кръв, дуелът е бил доста лесен. Точно обратното, дуелът беше изключително заплетен и завързан. И едно погрешно решение би било достатъчно да загубим дуела. Просто имахме късмет, че на него не му се падаха чудовище с много атака. Стига, ако е пак същия играч. Е, ние даже сме първи. Тогава... Този VR ще го оставим за всеки случай. Ето, супер помията. Точно за това го оставих, за да имам поне на втория ход, какво да играя. Шит. Много използвах го още на първия ход. Ние нашето така и не го използвахме между другото, не ни трябваше. О, слава тая готина мацка. Мен тази винаги много ме е кефала, някаква сладка. Слагаме си нашия динозавър и му даваме ход. Няма да бавим излишно нещата. Защо с лошо, бе? Защо с лошо, бе, приятелче?
Уапа! Това ще си го запазя за по-нататък. Може да ми свърши работа. С тия два таунта не мога да нападам. Те са с 0 атака и 2 кръв, така че... Слагаме нашия красавец с стабилна защита. Да, очаквай да ми нападне директно героя. Така... Ние си имаме 5 точки. Това ще трябва да получи една атака сега, точно така. Блъскам по героя. Добре. Добре. Какво ще измисли нашата главица сега? Тя измисля просто да сложи огрето. А, шит. Заправя, ще трябва да му блъскам таунта. Ама няма значение. Даваме малко атака на този изрут. Аз на него място бих си убил таунта, за да ми получи изрод още едно кръв и да плъсна 5 демидж. Шагун се, разбира се, това е грешка. Добре. Добре. Така. Я първо това. Рандом ли сплит 3 демидж. Така. Ще му вкараме още малко тяга. Махна този изрод. Блъскам да има таунтове много. Така. Нарочно не нападнах с огрето, защото не искам то да умира все още. Тъпо. Това беше много тежко за нас. Веднага се опитваме да отговорим подобаващо, въпреки че той има преимущество. Както виждате, има 6 карти в ръката, аз имам само една. И той си продължава си тегли карти. Стига да е. Не прекалявай, баце. Нека разчистим полето. Така. И все още има преимущество. Не си мислете обратното. Стига да е. Стига да е. Това вече беше много тежко. Тоя таунт идва като божи дар. Аз си наливам по-малко демидж в геройчето му.
Искаш, не искаш, батко, трябва да атакуваш. Какво правиш, бе? Я, не дей да жен шеш така мръсно. Ние, както виждаш, си пазиме тоя фаербол за 6 кръв и... Уху! Сладури има доста силен таунт. Ще му махна таунта. Мислех си пас тая карта за... Като му стане героя на 6 кръв или по-малко, за да го бием наведнъж, но... Тоя таунт даваше много тяга. Не. Не по дяволите. А, той има и стелт, няма проблем. Много труден дуел. Не, тоя таунт вече ще ни довърши. Този таунт ни довърши. Изключително добра идея от негова страна. Ами мисля, че загубихме дуела. Дори с нашия сладур с чардж. Нямам чета. Няма какво се прави. Добра игра. Добра победа. Аре бе. И така, с това мисля да приключим клипчето. Дано ви е харесало, дано сте забавлявали. Ако е така, дайте по едно плюсче. И споделете с приятелчета. Може също така се абонирайте за моите профили. Довиждане и до следващия път.